тук аз съм Жоро и с мен Митето и днес си играем Лига пак на Рам. Аз съм Тимо, той е мастера. Питах го да се размениме и звънаха му по телефона и не можа да ми каже. Ако ми е казал, аз не го чух. И в коментарите кажете според вас кой е бил. Знам, че ще излияте клипа сигурно. Все пак, според вас кой е щял да бие? Ако не гледате целия клипа, само половината. Не знам дали е сега момента да ви кажа. Абонирайте за мен и пишете коментари на клипа. Миналата игра направих пента. Не знам защо не снимах. Ако не ми вервате, питайте Мите. Той направи пе. Как го казакът някой. Той направи пента. Да, не може. Малко се вълнувай! Той направи пента! Така вече не става! Малко повече тънти-рънти. Да. Ранти, той направи пента. Ама кефи се малко! Той вика, че иска също да направи пента, ама не му се получи. Ние са на Legend of the Pork King ли играем, ли? Не, Добре. такива можеш да меташ и без това. Legend of the Pork King го махнах и... Мали! Сега май момента се маха. Що? Как я оцели най-наго? Какво? Как я оцели, викам най-наго? Как искаш? Май ме оцели. Ела, ма! Вдовицо! Вдовицо ще я кажа, не. Водовито. Вместо вдовицо ще да кажа... Вместо двовицо ще да каза вдовицо. Ще да каза. Ще да кажа двовицо. Ама аз това казах. Двовицо. То така се казва. Да, знам. Вдовицо. А не двовицо. Аз казах двовицо вместо вдовицо. И викам сега. Човек, казах вдовица вместо Обърках се. Както виждате, скоро ще ме вземат. Много готино, нали? Като тръгнаха, бе! Тръгваш да ти взема? Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 50! Да стана невидимка! И така невидимка. И видяхте, не е честно, трябваше аз да взема кил. Защо път ти? Защото трябваше да го касатна. Да, знам. Не беше честно, че той го взе. Защо не бих аз? Да са хел. Ай, те не ми скачат. Каквото ми хора. Ела ми пак. Заради кю. Заради кю. Как го казах кю? Заради кю. Много готино. Заради кю. Кю заради кю. Кю заради кю. Взимам ми двата хела, не ме интересува. Теплите взеха? Не. Много готино изрече. Евелин остана една плюмка. Значи трябва да я оплюмча, така ли? Зайците май много добре. Може и аз да греша. Мали! До мен Стани невидимка, бе! Ама аз съм невидимка! Тука е! Ма
теб, ще те видят. Аз искам да те издам. Как? Аз мога да се движа е тук, флаш на другия хръст, как? Аз па не си взех флаш. Затвори ли ми? Не. Явно да. Аз чакам някой да дойде. Аз виждам. Взеха хела на тая. Фрикю! Виж ли как се дебне, бе? Как можех да го взема? Лъжи, спокойно. Аз съм съпорт! Така игра с Блицкранк 102! Ако сте гледали клипа ми с Блицкранк, така игра точно с Блицкранк. Взимам по повече килове даже. Я, не видим къде извинявам. Я, тя пак се направи. Великата е. Never too young to fall. Не, представя. А той се хела, той се медитира. Не, бе, ще медитирам неспокойно. Каза. Що правиш, ма? Издавам се. Димка не ви. Димка не ви, Димка. Пием си ракетите с Димка. Може па и с неви Димка стига да знае как. И аз не знам какво говоря в този момент. Ти не говориш, ти пееш. Знам. Аз не мога да пея. Това спомен. Тогава спри веднага. Добре. Знаеш какво направих днеска училище? Е така. Не. Да. Чакай. Да. Тара. Да. Добре, ела. Ела, ако искаш това. Заради мен го взем. Не съм го взел. Хеу! Готино. Готино. Ти нали си у моето хращче, да. Как вика готино? 1, 2, 3, 4, 5. Невидимка. Как точно мене оцели? Аз слагам гъбки. Миньон! Така. Мани! Беха си мои. От първия пич си оказа. Пента! Много съм добър срал, бе! Пак ще го я направи, дали? Ма не можеш. Знам. Много слаби стрелички стрелям. Ако има хайтъм, аз нямам такъв. Това не имам при цял айтъм. Вземи си У да не е чу. Ама аз точно това взимам. Аз го имам, ама трябва да умра. за- Случайност. Не мисля. Аз после този айтем за стреличките взимам. Тая шапчицата. Да, шапчицата. Най-яки айтем. Да, шапчицата. Имам при Рабадон за чип. Рабадон. Зония с глас. Така се казва. Шапчицата. А? Шапчицата. Часовничето. Ръчката с камъчето. Маската къде реве кръвчица. Взех. Примаме ги към храста и тогава ги взимам. Ага. Не, наистина.
ги взимам. Не аз. Ги взимам, ама нищо. Нали не чу нищо? Нема да ги приемам към раста. Добре, аз. Взех си ги опушка. Опа! Ще го взема. Айде учи. Дабл кил! Дабл киле. Дабл кил. Дабл кил. Тук? Как? Само трябва... Къде си ме потуши? Не трябва да потуши. Дабл кил. Взех го. Абе дабл кил бе. Не знаеш какво е дабл кил. Не. Той е смутен. Ако питаш кой е смутен, направо ще пада от смех. Аз се оригнах. Да! Подава и аз. Който май беше по-хубаво. Това е детска работа, това и бебета там в площадката го могат, бе. Тук има фри килчета. Така е на училище. Жоро, ти подмина 2 фри кила. Къде са? Аз не ги виждам. Подмина ги. Аз единия го взех, другия избега. Ай! Кой ли ще? Дали ще убия? Не. Защото те ме прецакват. Взе! Знам. Аз съм умен, служих още една гъбка. Чули ме какво каза? Да. Аз съм 5-2. Ти? Не знам дали мен ми се струва, ама аз кера игра. Майка Имам и 5 асиста. Майка се струва. А? Майка се струва. Окей. Ги подминах. Но аз не виждам за да ме кера. Я, кил! Я. Аз съм отдал. Дай! Я, го взимам. Нема да го пипаш, ма! Ела орашчето, бе! Пати къв си, смотлю! Ела орашчето! Какво правиш там, е? Не си орашчето! Не си отдал. Оди да буташ кулата, що ми седиш тука? Орашчето! Стой тука! Нема какво... Нещо не виждат, бе. Ако ги примавате към гъбите, направо ще ви... Да не използвам само това. Естествено, всеки път не цели в този раз. Къде я се места тя? Трябва и... Намери просто. Я, кил! Мерси. Остави. На мен ли ми се струва или ми го остави? Доброволно. Доброволно ти го остави. Я, Що прави? скочи! И взим кил. Не стана в кил. Колко? Аз съм 8-5, аз съм 8-5. За кой кери играта, бе? Нали знаеш, че мога да ти късат на всички килчета? Нали знаеш, че не ме интересува? Добре, значи ще ги късат. Как? Мали, мисля, че ще стане. Аз бия фармче. Почти го взех.
Но видели какво на... Да! С една гъба и 5 удара, виж колко оставих тристаната. 1000 кръв. Тя гъбата, нали, много малко демидж прави. Да, ето, виж, още демидж направих. Още 200. Всъщност, малко прави като. Аз имам само 146 АП. Аз съм 7-3. По-добре съм. Дабл кил направих! Бил против! Викаш, че как ще имам, бе? Ела тука! Има гъбки за тебе! Специално съм ти ги запазил. От по-пресните. Ела и стрелички има, продавам ги навсекъде. Печурки, бе! Много се обави. Направо да се спукаш да ги ядеш. Аз поне се пукам да ги ям. Да ги раздавам, бе. Много ги обичат, всеки път ги взимат. Ма нещо май са отровни. Не съм сигурен. Евелина, виж къде минава, бе! Да, знам. Аз я видях. Заради мен я видяхте само мога. Да. То фъшна, бе! Добре, кил. Нямах игнайт. Браво, бе, браво, найсут. Кой? Велкус. Аз лутнах. Аз всеки път лутвам. Развалих си скоро 8-4, сега трябва да стана 10-4. Малко ще ти позема. И пак съм по-добра от тебе. Аз съм 10-6. Ама не съм толкова финал. Ето. То не се гледам по килга. Ама после ме И финали. повече асисти имам и по-малко умирания, така че по-добре. Добре, хора, пишете в коментарите кое е по-добре. Да имаш повече килове с 3 повече, ама да имаш с 2 умирания повече. Или да имаш с 3 кила по-малко, но да имаш 2 умирания по-малко и да имаш с 2 асиста повече. Разбира се, че е втора хора. И то са гледа ми го касапне само тук. Що не получавам вече килчета? Получих, да, обървам се. Ело пак, де! Не. Какво бе, хода си? Да. Аз мога взема! Можех. Видяхте ли как ще правя пента? Така се прави. Почти пента. Пак съм по-добре от тебе. Не ме интересува. Аз съм 10-5. Не ме интересува. И трябва да стигнеш по килва даже. Имам повече асисти даже. А мене не ме интересува. Добре! Опа! Леко така се викна. Виждаш ли аз как взимам килове? Така само една стреличка. Бам, айде немат. Защото те ти ги точат и ти ги касат. Така се прави с Тимо! Ако можеш да играеш, де. Ти можеш ли играеш, Тимо? Не се прави баш така с тимове. Ти можеш ли играеш, Тимо? Питам се. Така правят неговите с тим. Не, аз питам дали можеш да играеш. Тимове? Да. Да. Касапваш. Еми, кога всички са умрели има източени килове. Кил! Не кога всички си гонят, не кога... Още един! Източете докато му е пусната гъбата. Да, аз спасих триндата. Докато съм умрел и то. Много съм добър, бе. Печурка! Води ги там, бе! Към печурката трябваше, бе. Пусна ли я? Той мина време. Трябваше да пусна. Аз знам Пу! Още едно кил. Аз до сега щех да направя пента. Ако ми беха по-силни стрелички. Да, ще. Щех! Тогава ще Видя си ли как ми се измъкнаха двете пенти? Те ми, защото умре. Точно. Еми как ще ги направиш като умираш? Като ги взема киловете и след това умра. Да.
Човек една пента направи. Една ти стига. Правил съм много почема на ботки. Ей, на ботки аз съм правил 5 пенти. И аз... И на шестата пента направих квадра и петия кил ми го взе миньон. Не може. Значи не е пент. Знаеш, че тогава не е пент. Да. Тогава ще е. 5 пенти и шестата пента. Аз чух и петата пента. Нещо май не съм. Я, ево! Кате, пате, обичам пак. Ти обичам. Ако ми кажеш, не направо ще е засъм. Аз съм 12-7. Кера играта. Аз съм 12-8. И ми кера играта! Не я кериш. Напротив, имам Ние повече- двамата я керим. Не, аз съм. Защото Двамата имам я повече керим. асистове, повече асистове. Двамата я Да кериме. ти беха поне две равни. Чакай, Двамата я керим. Не, не. Двамата я кериме. В коментарите пишете. Като така ще си направя малко коментарчета. Аз я кера. Кой кери играта. И не си ти, защото аз имам по-малко мирания и повече такова. Аз вече я кера. Пак не я. 14-8 съм, ти си 12-7. Аз я кера. Това път. Сега ще взема кира. Не ме интересува. Имам чувство, че Велко щеше да отрепе мене. Аз че тези печурки няма да се задействат. Мали. Направо умрах. Мали, за още малко ще умреме. Не му кери на кила. Знаеш какво? Аз имам W, да. И аз надолу мога ходя за хил, ама не ми се ходи долу. За Ела, какво ела. го поставя това гъбата? Ми стане видима! Ако затова е много малумна. Малумна. Kako казах малумна. Малумна. Кил! Я, дабълка! Ако се... Мали, щех да им рипна там на това. Защо не? Сега да не. Още един. Виж колко кръв съм. И хора, това ще е края на клипа. Дано сте го харесали, абонирайте се и дайте палец нагоре.